Така, здравейте, приятели! Днес е 1 януари. Открихме нова сезон на риболова. Излезнаха някакви риби, много рибари, много нещо, никой нищо не хваща. Само аз от време на време хващах по някоя рибка. Времето беше страхотно за риболов днес. Сега ще ви покажа какво сме хванали на река Бутуня, село Ракево. Напукна един колега, който ми коментира един клип, че едва ли не от Северна Македония ще ли да дойдат хора, че съм казал където съм ловил риба. Аз си казвам, не крия. Старите рибари са казали, че твоята риба никой не може да те хване. Дойде на проверка един доайен от Русе на речния риболов, Георги Захарев, само че той е свикнал на дунавски риболов. Тук за него е елементарна работа. Сега ще ви покажа какво сме уловили. Излезнаха много хубави рибки. Ето. Два-три кефала страхотни излезнаха. Сега ще ви ги покажа. Ето го първия, най-големия, много хубав кефал. Много хубав. Малко ми е трудно да снимам, не мога и да го хвана. Ето вижте за какво става на въпрос. Страхотна риба. Ето Бутуш 44 номер. Много сериозен кефал. Отива си във водичката, там където му е мястото. Така. Сега да ви покажа още един хубав кефал. Ето още един много хубав приличен кефал. И той отива там където му е мястото. Да го хванем пак. Също много добра риба. И тя си отива там. И един скобар приличен излезна. Ето го. Много хубава риба. Заминава си по живо, по здраво. И доста дребни кефалчета. Хайде, по живо, по здраво. Пак да дойдат. Това е от мен. И нека колегите от Северна Македония да заповядат на Ракево да си хванат риба.